Здравейте хора, аз съм Боби Йосифов, това е Салвадор БГ. Лайк, сабскрайб. В момента тук има едни хорица. Мога виждам паяците по небето. Нали? Уа, бая качество има тази камера. Ама си за телефон от 500 км. Аре, Не съм ги дал за започвайте да говорите Повярвай. нещо. Лия се е бед тук. В момента бием Добре, хората. съжалявам. Аз голяма гърдо. Не се ебам, нещо има. Ще отиваме ли за череши? Само да питам. В момента този човек иска само за череши да ходи. Той е бати гладника, хора. Не си да ви го казвам. Не, бри, маги. А той ми се Да. Искахме да ви кажем просто него да се абонирате от моя канал за неговия, защото искам просто да се само да ви абонирате, кажа- нека качим абонатите му. Аз не снимам толкова с рецепти за пици, за омлети. Само веднъж снимах за омлет, но не стана. И имам чалендж, но това не беше никак готино. Беше Също не знам хора защо, му е доста голямо удоволствие да се запознае с мен и да... И аз снимам само клипове на игри и на Bowmaster, такива, ако ги знаете. На Clash Royale снимах, но... да ви кажа, ще снимам още един клип. Наскоро ще го кача. Махни се, Вече съм 6 арена. Още малко почти 7. Ама аз съм толкова некадърен, че мога падне И на хора, каза, че е голяма чест да се запознаем с него. Не знам защо имам 31 абоната. яйцата ти. Браво, Яйцата ти! Не, той казал обицата ти. Я цъкни на екрана да видим дали ще фокусира. Фокусирай се. Еми не стана, хора. Хора, абонирайте се за неговия канал. Какво бе? Защото сигурно, ето тук се абонирате за неговия канал. И тук може да следвате инстаграмът му. Аз нямам инстаграм. Ще я направи. Фейсбук. Може би инстаграм. Сега да Добре. запозна. Телефона ми има много. Кажи си фейсбук. Фейсбука ми е Борис Йосифов на български. Не знам защо. Снимката ме на я сега кажи. Реми Стария! Сега ми кажи защо ти е толкова голяма чест да се запознаеш с мен. Кажи. Да се запознаем, да увеличим клиповете. Да увеличим клиповете. Доста голямо оправдание на После ще видиш какво може да снимаме някакви чаленджи с него, но... да После ще знаете, видиш какъв подарък имаш в калата. който е за да направим канала чалендж, да даде лайк нагоре, да пише долу в коментарите и да се абонира за канала. Не е задължително всичко това да правите, но поне дайте един лайк или фърлете субскрайб. Но най-вече дайте коментар, за да видим дали искате да направим челенджа с каналата. Това ли ще Да. Да знаете, този ще го кача. правим го от селфи майка ти. От селфи майка. От селфи стик, вижте. Това е много година за виждане. О, what the fuck. В момента тези хора, които са тук, Да, са които- наши приятели. Уж наши, аз не ги познавам дори. Лично да ви кажа. Той аз не ги познавам. Познаваш ли? Просто са на нашите улици и играят винаги с нас. Те са лепкат за И нас. са ми фенове най-вече. И на мен. Майки. Само ми гледат клиповете. Те откачат вече. Гледам ти клиповете как правиш омлет. И яйца. Омлет с умледи. Добре хора, както той каза, турете един коментар, ако искате канала чалендж. И нека развием малко канала. Майка слухавате. Айде, чао. Чао! Чакайте. Свикнал съм от телефон, затова само.